До два дни започва подаването на заявленията на бъдещите първокурсници за записване на факултетите в Сърбия. За най-добрите са подсигурени бюджетни места, а местата по препоръка на Националния съвет за висше образование са като миналогодишните. Най-много бюджетни места е получил Белградския университет – 9461 место и още 90 места за студенти-инвалиди, представители на ромското национално малцинство и тези, които са завършили средното си образование в чужбина. За явка и полагане на приемния изпит, студентската книжка и заявление в зависимост от факултетите ще е необходимо до 15 000 динара. Що се отнася до записването на българските факултети, Просветното министерство на Република България отпуснало 100 места за прием на студенти българи от Сърбия, които съгласно постановление 103 от 1993 година ще могат да запишат някои от факултетите на университетите в София, Пловдив, Благоевград, Велико Търново, Плевен и Варна. Приемните изпити за свършените гимназисти в Босилеград ще се състои на 2 юли в помещенията на Босилеградската гимназия. Предишния ден на 1 юли бъдещите студенти в тукашната гимназия ще подават необходимите документи. В Сърбия на 1000 деца годишно се предписват чак 1500 рецепти за антибиотици, което поставя Сърбия на първото място в Европа по ирационално потребление на лекарства според проучване за използването на рецепти и антибиотици за деца. Отдавна е известно, че в допълнение към терапевтичните действия антибиотиците може да имат вреден ефект и така може да увредят чревната флора, черния дроб и бъбреците и да предизвикат алергии. Педиатрите в последните 3 години са предписвали антибиотици на деца и когато това не е било необходимо, затова дори 76% от децата са получили грешно лекарство. Това е тревожно, висока и ирационална консумация на антибиотици, казва доктор Милица Байчетич, председател на Европейската асоциация на детските фармаколози. Едно от най-честите извинения е, че го правят под натиск на родителите, които искат детето им възможно най-бързо да оздравее. Прекалената употреба на антибиотици може да доведе до поява на бактерии, които са устойчиви на лекарства, токсични реакции, алергии, вредни са и за черния дроб и храносмилателните органи, отговорни за увреждането на слуха и бъбреците. Екипът по първа помощ при Общинската организация на Червения кръст Босилеград на междурегионалната надпревара по първа помощ, която се проведе на 20 юни в Нишка баня, зае третото място. Руска Божилова, секретар на местната хуманитарна организация, каза, че участие в надпреварата са взели 7 младежи от Босилеград, които в конкуренция на отбори от 9 общини на Нишавски, Южноморавски и Подунавско-Тимошки регион са заели третото място. Първото място е спечелил отборът по първа помощ от Враня, второто от Петровец на Млави, третото място отборът на Червения кръст от Босилеград. Да кажем, че босилеградчани вече години наред участват на тази надпревара и всяка година печелят завидни резултати, което се покази тази година, че екипът по първа помощ при Червения кръст е добре подготвен. Разноските за участието на младите доброволци поема община Босилеград. Метеоролозите казват, че тази седмица не очакват високи температури на въздуха. Това ще примами повече хора към природата, но също така и земеделските стопани и производители в полето. Поради това секторът за инвареди ситуации отдел във Враня взема засилени превентивни мерки за противопожарна защита. Опирайки се на опита от предишни години, за пореден път се предупреждават гражданите, че е забранено паленето на огън на открито, освен на специални места, където е разрешено. Забранено е изгарянето на стърнища и съхраняване на стърнища на разстояние по-голямо от 100 метра от железопътни линии, трафопостове и прочи. Доколкото се придържаме към правилата, намаляваме риска от възникване и разпространението на пожари, които причиняват значителни материални щети на околната среда и застрашават човешки животи. Утре предимно слънчево, само на отделни места краткотрайно ще превали. Максималните температури ще са между 19 и 25 градуса, атмосферното налягане ще се повиши и ще бъде малко по-високо от средното за месец. Над планините облачността ще е променлива, често значителна, но само на отделни места е възможно краткотрайно да превали. Ще духа умерен по високите открити части до силен вятър от северната четвърт.